Кратка релаксация преди сън. Затвори очи и се отпусни. Позволи на тялото си да почувстваш мекотата на леглото, а умът да се освободи от мислите за деня. Поеми дълбоко въздух, издишай със спокоен дъх. Почувствай как въздухът те изпълва с лекота. Задръж за момент и приятно издишай, освобождавайки напрежението. Повтори това няколко пъти, докато усетиш как всяко издишване ти носи все повече и повече спокойствие и те доближава до вълна от релаксация. А сега си представи топла златиста светлина, която нежно обгръща тялото ти. Тя започва от върха на главата и плавно се спуска надолу, към раменете, гърдите, ръцете. Чувстваш как се отпускаш с всяко докосване на тази светлина. Светлината стига до корема, бедрата, краката, чак до пръстите на стъпалата. Всеки мускул омеква, всяко напрежение изчезва. Сега си представи, че си на място, което ти носи радост и спокойствие. Това може да бъде зелена поляна, спокойно море или уютен кът сред природата. Почувствай звуците, ароматите, усещането за пълно спокойствие. Позволи си да бъдеш тук и сега, да усещаш как цялото ти състояние се отпуска, готово да се понесе в меката прегръдка на съня. Пожелай си нещо красиво за утрешния ден. Благодари на себе си за днешния ден и с лекота се отдай на заслужена почивка.